най-важното, което е, че геро стратегически можем да разположим и през бюджета да се оказва. Добър. Здравейте. Здравейте. Убеди ли ви господин Мишел? Или вие го убедихте? Или вие а да почнем от снощи с вечерята? Да, с нощ. Все да. Пак Европейската комисия ни е оперативният много по-важен в момента орган. И затова считам, че тези два часа близо разговори с председателя доктора фон дер Лайен и нейния екип бяха важни, Станислав Дон и моите колеги. И за да не бъде много дълго все пак това, което ще говоря, с нощната среща и сутрешната с председателя на съвета Шарл Мишел и неговия пък екип, целят няколко основни пункта. Ако трябва така да ги систематизира, и те са свързани. Финансовата рамка, бюджета, зелената сделка. Това са най-кръгълните гари. С 60 милиарда евро е по-малко бюджет. И деца вика, вчера и днес изпаднах в ролята на министрите, когато правим българския бюджет. И всеки идва и се вайка и казва, ако не дадеш още малко или заеди какво си, край, умираме, свършваме, приключваме. В общи линии това се случва и в момента по финансовата рамка. Да, за България в момента това, което сме постигнали и най-малкото, въпреки намаления бюджет с близо 60 милиарда, да получим толкова и повече пари, колкото сме имали в процентно съотношение. Запознах ги с регионите, където сме доста по-изостанали. Запознах ги защо и се върнахме на произхода на кохезия. Всъщност, кохезията е направена на времето, за да отрегулира несъвършенствата на общия пазар. Защото българските лекари, медицински сестри, рехабилитатори, инженери, програмисти са много добре дошли в Европейския съюз. Десетилетия наред, а държавата влага много пари да ги обучава. И за тях няма против Европейския съюз да бъдат тук. И кохезията е направена, за да може това движение на стоки, товари, капитали и хора да бъде отрегулирано в тези райони, където безлюдяват или стават по-слабо конкуренти, да се дават повече пари за конкурентоспособност, за инфраструктура, за паркове, градини, училища, университети, за да може, нали, да не стане разликата много голяма между... Не, че я няма, но тези, които сме били в социализъм, както казваха, рязко се отличаваме от тези, които са със Евро, и които са в тази част на Европа. Се опитаха и по тази тема за еврото да говорят, че това едва ли не е нещо лошо. А чакалнията гарантира банковата система. Нищо повече. И аз не виждам в Европа държава с евро да е по-зле от България. Нали? Да кажеш, виждате ли, те ги карат да отидат да станат по-зле. Вие, нали, тук живеете? Някоя държава, където е въвела евро, да е по-зле от други. Но това е друга тема. Ще и дойде и на нея времето да говорим. Защо ги е толкова страх от чакалнята на еврозона? Защо ги е толкова страх, че не могат да се нарушават така лесно банковите закони и се фалират банки? Това са големите опасности за нашите противници. Това, което се правеше до сега. От глобалния банков съюз означава дисциплина, контрол и гарантирани финанси. Това означава. И като се направи това, което прие нашия парламент, по фиксирания курс днеска да влезе в България в чакалнята еврозоната, в кое сме против? Защо сме против? Обаче виждате България какво се говори. Защото това глобално ни привързва към Европа на първа скорост, към белите държави, да го наречем, към които винаги нашите деца се стремат и искат тук да живеят. Държавите с евро, а не с... Сигурно ли е, че в чакалнята ще се запази фиксиран курс? Така сме го обявили. Така сме и го това обявили. Сме казали на нашите пари. Шансове това са притеснението, че може някоя държава, примерно... Ми ако не, да не стане пък така, пожелание отиваме.
излезем и ще кажем, няма, това ще нанесе поражение, примерно, на неспестявания, на еди какво. Ще го приключим. Поели сме и затова го вкарахме и в парламента, да гласува в парламента, да не зависи от мене, от финансовия министър или от Дончев. А парламентът си речи, да не може да стане по никакъв начин не със съгласието на всички. Така че оттам тръгнахме за кохезията. Зелената сделка за България е голям проблем. 60% от електроенергията и въглищните централи. Всички го знаят проблема, всички знаят какви милиарди трябва да дадем за това, но надали Европа ще се откаже от зелената сделка и надали Европарламента ще спре да иска това да стане по-скоро. Според мен е следващите 10 години да се работи много активно. Много активно. Максимума, който можем, според мен, дето се вика, аз тогава няма да се занимавам сигурно с политика вече, е до 10-15 години трябва да се намерят механизми да се замени, да се замедат въглищата. Или такава технология, която пък да не замърся околната среда. Сложен процес, но поставили сме всичко, знаят за какво става въпрос. Притеснително е, че казва, добре, вие имате 14 милиарда евро, може да си оправите енергетиката с тях, да, но там ние веднага репликирахме, че това са парите и за инфраструктура, и за малки и средни предприятия, конкурентна способност, образование и всичко останало. Сиреч, тук ни е основният спор и снощи и днес, и тук битката е много голяма. Господин премьер, имахте среща вчера с председателката на Европейската комисия. Говорили са в комисията за писмото на нашия главен прокурор? Ние имаме опит от предприсъединителни процеси. Има изразено съмнение за това дали Сърбия е готова за членство. Не, дали се говори за това в комисията? И съгласувана ли беше неговата позиция с правителството? Ние, за разлика от други институции, не се месиме на независимата съдебна власт. По никакъв начин. Нито е съгласувано, нито ме е питал някой, нито искам да коментирам тази. България беше само хвален за борбата с престъпността, за задържаните огромни количества наркотици, за борбата с корупцията, борбата с контрабандата. Така че такава тема не е повдигана по никакъв начин, нито с нощи, нито вчера. Във връзка с борбата с... Има ли някаква индикация? С коя борба? Най-да сега ще обясна. Има ли някаква индикация от председателя на Европейския съвет, тъй като остана само Европейския съвет да се произнесе по падането на мониторинговия механизъм? И с нощи говорихме на тази тема, защо трябва съвета да се произнася. Това е доста такаво понятие в законодателството. Ние сме направили всичко, каквото е трябвало. Питали сме Венецианската комисия. Имам писмо отговор от председател на Европейската комисия. Отново всичко, което пише там, ние го превъплатяваме в дела. Обсъждахте ли тук и решението на Американския департамент с някой? Обсъждахте ли това решение да забрани влизането в Америка и съдия Антон Митан? Не, по никакъв начин. Има важни неща да решава. Департаментът е решил, взел решение, не дава визи, когато аз бях главен секретар, главният прокурор и министър на вътрешните работи нямаха визи за щатите. Кое ви чудва? А вие учуден ли бяхте, като чухте името? Очаквахте го. А точно понеже казахте, че имало вече и случаи, то с съдебен министър, който няма виза за Съединените щати. Не, казвам, когато бях главен секретар. Върнете се назад. Как ще американското посолство даде такава гласност на един такъв жест? Все пак, нали? Сигурно и те като стратегически партньори, аз никога пак казвам. Изказвал съм само когато спечелих дело в съда, а накрая платих аз пари. Тогава съм си изказал срещу съда, защото ми се видя много и ме касаеше лично мене. Ем да осъдиш някого, а таксите, които ме възложиха, надвишиха парите, които получих. Сиреч, глобиха ме с 2000 лева. А господин премьер... Че съм спечелил, тогава съм се произнесъл. Затова няма да се произнася. Но когато са видели човек с повдигнати обвинения да е в Москва и да получава ордер, сигурно си задали те въпроси и може би оттам тръгна цялата работа.
Така че нито искам да знам, нито да ги коментирам. Едното е работа на щатите, имат го в техния закон. Другото е решение на български съдия. Той е независим, така решил. Добре, нека да се върнем към разговорите ви за бюджета. Вие казахте, че всъщност зелената сделка е основното, което и снощи и днес коментирахте. Всъщност това, което България иска допълнително за преминаване към зелена икономика. Ние искаме да не дават и се нали ще има фонд, дискусии, който ще финансира този зелен преход. И в общо няма този фонд. Нетните платци ще отстъпят ли? Те не искат да се вдига под 1%, над 1% от брутния вътрешен продукт. А те са важни, те са големите. Съвет. Цели нощи ще се занимаваме с това. Просто вчера и днеска срещите се, да кажем нашите позиции, да кажем нашите проблеми, да се заяви колко е важна България за Европейския съюз и геостратегически, и като държава давана за пример за справяне с миграцията, справяне с много от проблемите, които се предизвикателства в други държави. Това е целта на тази среща. Ние по всичките тези теми ще има още много дискусии. И то февруари месец. Искате да кажете, че съветът извънредният няма да завърши с решение? Кога го чухте? Не, не, понеже казвате, ще има още много дискусии, означава ли? Аз съм вече на доста съвети бил. Над 300 дена сигурно имам в Брюксел на съвет. И знам как завършват и как потичат. Затова казвам, че ще е много трудно. Това са 27 държави. Ние имаме една хубава трънска поговорка. Нали? Три пъти го режем, вика, то къса и кус. Все по-късо става. Ние имаме 60 милиарда по-малко и още режеме и искаме всички да получим повече. Няма как да се случи. И всичките сме изключително настоятелни и всеки защитава колко му е важно да получи повече. Финансова тема. Вие бяхте казали, че имате очакване, може би април месец да се подсъединим в ЕРМ, в чакалнята. Подтвърждава ли се този срок? Единствената съпротива е в България, който ме очудва много. Вие ги знаете, нали? Следите изказвания. Просто това му чуди, че искаш да дисциплинираш, да гарантираш парите на хората, да не те пратят на втора скорост. Защото общия портфел на едно семейство е важно това. Нали така? Дима съпротива, просто говорихме си това мисля. Най-лесно е да се откажем. Даже тези, които про-десни бяха, уж, сега се оказа, че не са, тогава как, ами ако влезете в чекала на еврозоната, ще ви признаем. Ето ние сме на готови. Никога подкрепа. Много интересно. Защото реално това действително геостратегически, след F-16, след модернизацията на армията, това е второто глобално нещо, което ни праща директно в Евросъюз. Необратимо, деца. И затова е тая съпротива, виждате. Яростно. Вчера Корнелия Нинова каза, че нямаме представители в Комитета на регионите в този важен момент за кохезията, с изключение на кмета на Габрово, който според нея е пратен по неясни критерии. Там ще коментирате ли? А извинявам се само да допълня и два плана трябва да представи според нея България. Най-малко. Не ми е интересно да коментирам. По проста причина, че с нощи сме били с Европейската комисия, днеска с Европейския съвет, ръководствата им, да си представиме планът. Те така правят, те като знаят, че нещо ще реши. Защото, примерно, така беше с отпадъците. Някъде месец и половина преди това службите отпочнаха да подготвят операцията по отпадъците. И помните, те имат шпиони, те в това отношение БСП са ненадминати, чуят какво правиме и тичат и бързо се изокат и все едно след това ние под натиск отиваме го правим. И сега вчера може би е разбрала, че ще имаме вечеря с председателката на комисията, а закуска с председателя в съвета и трябва нещо да кажа. Кой да коментира? Кой от всичко да коментира? Тоест няма проблем там, така ли? Не, кой да коментирам от всичко? В комитета на регионите, така ли? Всичко е в ред. Всичко, което е трябвало да се представи на важните хора в Брюксел по достатъчно твърд, интелигентен, европейски начин, с всичките аргументи,
цели папки такива сме донесли с цифри, факти, енергия, микс и всичко останало, направено. Благодаря. Благодаря. Да, кажи го сме. Да документирам тогава, да коментирам отношенията си с емирствата, правните връзки. Прекрасни са. Прекрасни са. Саудитска Арабия и емирствата. Искаме да ускорят около... Когато тичат съдебни процеси, аз не се меся. И завчера казах, с този главен прокурор работим по друг начин, колкото предишно. Тогава правихме всяка сряда. Планирахме какво, що по темите, нали, просто службите запознаваха какво се, ще се прави. Сега сме се разбрали за рамката. Борба с корупцията, борба с битовата престъпност, телефонни измами, контрабанда. И съм го придал тези служби, които в ежедневната работа събират информацията, докладват и действат. Аз научавам, когато научавате и вие. Дал съм им пълни права и свободи. Разбира се, и отговорност. По такъв начин не работи. Благодаря. Благодаря ви. Чакаме ви след две седмици за дълъг съвет. Нещо друго, пак пропускат нещо да питат, сигурно и после... Ами хайде вие ни кажете, ако искате да си споделите с нас нещо. Много се радвам на снега. Значи, какво нещо е като кмет, ама толкова гледах само да не падне снежинка, неща снег да пада, ем спестяваш пари, ем. А сега такава радост, като кажат един метър, затворили шипка, а то радост, то такава радост не е било никога. Кмета на Перник вика, Боже, Боже, какво. Голяма радост. Ей, сушата е страшна радост. Страшна радост. Господ ни чу. Така че и за житото добро, и за посеби. И за Перника. И за Перника. За всяка не е добре, защото всички язовири бяха празни. Подали ормана от лятото не е падал дъжд. И не само там. Това е хубаво да си. Народът е казал, голям сняг, голям комат. Не аз, народа. Защото нали всички обичат името народа, говорят напоследък. Да. Добре, благодарим. Чао. Аз че.